Минималният период за придобиване на два съвременни патрулни кораба е 42 месеца, а максималният 66 месеца. За да бъдат закупени корабите са нужни 820 милиона лева. Компаниите, които са получили запитване за информация, са дали отговор, че проектирането, строителството и усвояването на корабите ще стане за 4 години. Българските индустриалци имат самочувствието, че могат да изпълнят проекта у нас и то успешно. Способността за справяне с един такъв проект в крайна сметка зависи от партньорството в него, тъй като голяма част от средствата, които се отделят за проекта, всъщност се отделят за специализираните системи и за въоръжение. Тоест правилното партньорство, правилният интегратор, подборът на правилните фирми, с които да бъде изграден такъв проект, реално решаваш за неговото успешно реализиране. Спечелването на проекта от българска фирма ще раздвижи икономиката, защото ще се създадат нови работни места за високо квалифицирани специалисти. Това ще улесни и поддръжката на корабите, когато влязат в експлоатация. В случая, поне от икономическа гледна точка, би трябвало да бъде, освен това да се предложи един качествен продукт, който да е конкурентно способен със съответните бойни възможности и способности, то този продукт и средствата в значителна част да бъдат освоени в българската икономика, защото това са нови работни места, това са високо специализирани специалности, които съответно могат да доведат и до създаването на продукт с висока добавена стойност. Корабостроителният завод Делфин е пример за международно сътрудничество. В началото на лятото, по време на международната изложба Хемус 16, бяха подписани три споразумения за сътрудничество с европейски фирми. Така произведените от тях военни кораби ще бъдат оборудвани с най-модерните системи за въоръжение. В българската фирма работят 700 души на трудови договори. Фирмата има договор и с 250 външни подизпълнители.